Здравейте! Искам малко да ви се оплача от един интересен случай и да ви разкажа, какво се случи с мен. Значи, направо на историята ми. С един приятел сме в едно заведение на Витошка, на вали сняг, такова хубаво време. И гледам сега с телефона, гледа се той телефон и вика: абе, Илон Мъск ти писа. Значи, като чух Илон Мъск ти писа, веднага ми стана на идея за какво става въпрос. Така, и стресирах се. И викам: Илон Мъск ли? И вика: що? И той вика: здравей, здрасти. Вика му на него: здравей, здрасти. Какво прави Ник? За мен, какво прави Ник? И стръпнах. Той така ми писа миналата седмица и по-миналата седмица. Аз имам да му дам 200 лева. Разбирате? Не, то смешно, ама той човека си търси парите. Преди 5-6 месеца ми иска 200 лева. И 200 лева, ама аз се отлагам. И аз му казах: Илоне, гледай сега, когато той ми ги искаше за 5-6 път, и викам: като дойде есента, ги давам. Нали, мъжка дума. Ама той глупака, или по-скоро той не е глупав, той си умен, проверил времето и видял, че завалял сняг. Дошла зимата, защото днеска заваля сняг. Днеска сме, вече сме на ноември месец, днеска заваля сняг. И видял, че есента свършила. Дойде зимата. И се усетил. Не е глупав човек. И се усетил и ми писа. Ама аз не му отговарям. И писа на моя приятел. И аз за нега се сеща, че трябва да му дам 200 лева. Може да има нужда, разбираш ли? И му викам: гледай сега, кажи му, че съм казал на Йорданов ден. На Йорданов ден парите, веднага ги пращам. И си викам: то много знае кога е Йорданов ден. Ама оня, какво направил? Веднага го свързал с някакъв празник Северозападна България. Щеше да ходи да гледа там уния скалите и поручил всичко за Северозападна България. Знае, че е Йорданов ден, където има реки, работи, хвърля се кръст, работи, и се усетил, че това е месец и половина някъде. Примерно доста срок. Той очаква тия дни да му ги дам, човек му трябва 200 лева. И му казал, на уния, вика: не, няма да стане. Йорданов ден няма да стане. А аз пък се чатнах, че на Йорданов ден по принцип няма да му ги дам, защото какво правя? Аз на Йорданов ден, всеки Йорданов ден, фаща ми се фърлям за кръста. Ако се фърлям за кръста, аз като другите, значи цяла седмица не излизам под водата, разбираш ли? И той дори да дойде Йорданов ден и да ме чака там на понтона, там се хвърля, какво се смееш? То там се фърлят всички, той попа един път се хвърли. Май ще се отдави, ти говоря. Фърли се вместо да фърли кръста, се фърли попа. И ние аз се чуда: попа ли, спасявам кръста ли? Спасих кръста, то просто се качих обратно и викам: победител, той попа умря. Ама това е... да не се задълбочаваме, защото той попа беше ми направил там една услуга и на него имам да му даме 100 лева. И така. И аз понеже като се фърлям за кръста, цяла седмица ми няма. Аз се гмуркам отдолу и си ходя там по пещеричките и викам: той да дойде на Йорданов ден и ще да се връзва по България. Аз съм отдолу, между другото. Там долу да се фърляме. Той пък няма намери. Той трябва да чака цяла седмица, но той не знае. Има един приятел, дето цял месец, като се фърли за кръста, цял месец го няма. Ти откъде знаеш дали на 20 ден или на 30 ще се появи? Той си тръгне човек, има работа, сега за 200 лева ще ме чака. Ама за 200 лева ще дойде. Както и де. Сигурно се е досъл Илон Мъск или си е казал: то няма никой да ми върне парите. И вече идваме си вкъщи. Прибираме се с колата вкъщи, той вика: Илон Мъск пак писа и вика: ще опрости парите. И викам: най-накрая, дано да ми го опрости. А вика: иска услуга. И викам: значи няма да ми го опрости, иска нещо. Какво иска? Той хитър бе човек, той няма така тия 200 лева, те си пари. И му казал: значи ако следващия космически кораб, аз го пилотирам, за да тества космическия кораб, опрощава ми 200 лева. И викам: какви са шансовете да оцелея? Питай го. И той вика: 90% има шанс да не оцелееш. Вика: то за 10% се заслужава 200 лева, 10%. А почава да се замислям, понеже една салата си взех от березка и си викам: тази салата, защото той вика: веднага трябва да тръгваш, той след един час излита космическия кораб. И аз викам: сега тази салатка, ако взема с мен космическия кораб, дали има жабка. Жабка да сложа с салатката, защото не мога сега да изям. Вика: питай го Илон Мъск има ли жабка в космическия кораб да сложа салатката, защото тръгвам. 200 лева и вие ще тръгнете. Къде няма да тръгнеш за 200 лева, иначе да ми ги дам.
И пита го то за жабка, ама вика, каква жабка бе? Обуви анцуга и тръгвай, нали? И сега не мога да ви кажа какво ще стане, нали, защото аз по цяла седмица бил под водата, ама нито един ден не съм бил, нали, над земята, нали, но се съгласих, нали, ще взема салатката за сменя жабка, не знам дали ще намеря, ама ще я сложа някъде там в краката и обещавам да направя втора серия, нали, какво се е получило, но важното е, че 200 лева, той ще ми го прости, ако ме използва като опитно зайче, нека така да го кажем, с неговия космически кораб. И това е.